правата на децата, злоупотреби от страна на родители, психолози, адвокати и организации в битката за справедливост срещу решенията на съда. След като в темите вече засегнахме две чувствителни теми за домашното насилие и за правата на бащите, сега търсим още един поглед, който ще събере двата проблема. Възможно ли е усилието на един родител, който иска повече права за децата си, всъщност да се превърне в оръжие в ръцете на другия, а от това да пострада само детето? В началото говорим за дискриминацията. Дискриминацията започва още с съдебното решение. Съдебната практика в момента е възприела, че майката е по-подходящия родител да отглежда малки деца и момчета в малка възраст, а бащата е по-подходящ да отглежда момчета в пубертетна възраст, което дискриминира и двата пола. Ако продължим темата за домашното насилие, там отделно има дискриминация по отношение на мъжете, защото някакси обществото и съдебната практика е приела, че мъжете само са извършители на домашно насилие. Ако говорим за формата на домашно насилие в физическата му форма, може би наистина мъжете да са повече, чисто поради факта, че са по-силни физически. Но това не означава, че няма и мъже жертви на физическо домашно насилие от страна на съпругите им или приятелките им. И към нас като фондация са се обръщали не един или двама такива случаи. За съжаление, в повечето случаи, тъй като на обществото е трудно да приеме, че мъжа може да бъде жертва на физическо насилие, още повече от по-слабата страна, мъжете ги е срам да подават молби, да се обръщат към съда за помощ. В много случаите мъжете не че не могат да отговорят на насилието с насилие, просто не искат да го правят и стават двойни жертви, така да се каже. Юристите имат своя позиция. Тя е близка до тази на бащите. Става ясно, че Семейният кодекс и Закона за защита от домашното насилие не са толкова лоши. Не, че няма какво да се подобри. Сравнително нови закони, така добре формулирани, кратки и ясни. Проблема е по-скоро в съдебната практика. И тук наистина съдът е длъжник. При заявени, декларирани, равни права на двамата родители, силно изкривено в резултата, в съдебните решения. Няма равнопоставеност. Там се изхожда от презумпцията, че майката е по-добрия и по-подходящия родител. По принцип. И това са мотивите на съда. Че по принцип майката е по-добрия и по-подходящия родител. Но в едно съдебно дело не се работи с принципи. Работи се за конкретната майка и конкретния баща. И при равни други условия, дори в някои случаи по-подходящи при бащата, все пак, казва, майката е по-подходящия родител. И изведнъж се появява това, срещу което всички ние много протестираме. Много устаряла практика, буквално преди 40 и повече години. Режим на свиждане на бащата с децата, първа и трета събота и неделя, 20 или 30 дни през лятото и нищо друго. Независимо, че в Семейния кодекс пише различни неща, възможностите са много по-широки, но практиката е така в един коловоз, дълбок, утъпкан и няма желание да бъде разчупено това нещо. Съдебната практика, оказва се, не се харесва на адвокатите. Казват, че съдът трябва да промени виждането си. В началото на тази година трудно се намираше практика на Върховния съд, която да е съобразена с новия Семейен кодекс. Вървеше се по тези стари норми. Напоследък, тук в последните няколко месеца, имаме вече доста съдебни решения и на втора инстанция, и на по-горната, които са съобразени, но с минимума, който закона предвижда. Пак няма адекватност, няма подходящи за съответния случай, за съответните деца режими
на контакти между с неотглеждащия родител. А по отношение на закона за домашното насилие, то е нещо ново в нашата правна система от преди няколко години, така възприето под влияние на членството ни в Евросъюза и не само. Очевидно имаше нужда от такъв закон, защото има жестоки случаи на домашно насилие, за съжаление завършващи включително и с убийства. Но практиката, която е в последните няколко години, доказва по много категоричен начин, че вече има сериозна злоупотреба с този закон. Много сериозна. Както аз така споделям, казвам и на татковците, и на колеги, това се превърна в първа фаза на бракоразводните дела. Тоест, първо си завеждаме едно дело за домашно насилие, има ли няма такова, съвсем измислени неща, актове, които трудно биха могли да се квалифицират като насилие, каза, например, една единствена обидна дума. Без свидетели, без доказателства, някой твърди, че някой го обидил и ето ви защита от домашно насилие. И това нещо е първото, което се използва по бракоразводното дело, за да се печели. Жертвата на тези амбиции стават децата. Това според психолози оказва особено влияние върху тях. Най-вече с опитите да бъдат настройвани срещу другия родител. Единият родител решава, че трябва да децата са само негови, трябва да отдалечи другия родител от децата. И първото нещо, което се прави, завежда се такова дело за домашно насилие. Тук самата съдебна практика е много противоречива. Някои от съдиите приемат, че тежестта за доказване е на ищеца, в случая да кажем, ако е жена на майката. Други приемат, че тежестта на доказване е върху предполагаемия насилник. И по този закон е допустимо да осъдиш другия само по една декларация. Ти се подписваш, че отговаряш за думите си и на базата на тази декларация, на това, което си написал в тази декларация, другия може да бъде осъден. Защото се приема, че по домашното насилие е извършено вкъщи, няма свидетели. Но тъй както няма свидетели на насилието за едната страна, така няма и за другата. И се стига до абсурдната ситуация, че примерно в някакво семейство жената решава, че нещо не й харесва мъжа, обажда се, казва, ето той ме насилва, пуска в съда една такава декларация, били сме двамата вкъщи и той ме наби. Без никакви други документи мъжа може да бъде отстранен от къщата, може да му бъде забранено за до година и половина да не си вижда, да не се доближава и до децата, ако е декларирано, че децата са присъствали при това нещо, при това насилие. И няма никакъв начин, никакви способи да докаже, че е невинен, защото в един момент, като се обърне доказателство на тежест, той трябва да доказва, че не е невинен. И както за жертвата е трудно да докаже, че имало насилие, понеже не имало свидетели, така и за него става невъзможно да докаже, че е невинен, което на практика отменя презумпцията за невиновност. Но все пак коментарът е, че до някъде законът е твърде общ, а съдебната практика не съобразява насилието на децата. Автоматично се приема, че щом има насилие между двамата родители, в присъствието на детето има психическо насилие над детето. И като се приема, че има психическо насилие над детето, много често на бащата му бива забранявано да се вижда с детето. Издава се веднага ограничителна заповед. Бащите казват, че отделянето на дете от единия родител с ограничителна заповед нанася вреди. А това не е предмет на изследвания. Това най-общо се нарича синдром на родителско отчуждение. Когато в родителските войни единия родител успява да обсеби децата, да ги настрои срещу друг добър родител и децата почват да приемат безусловно единия родител, който става добър, обичан, и почват да се настроят и да мразят другия родител. При това без да има някакви поводи. Забравят за всички предишни отношения, добри чувства, добри спомени. И на тях им се насаждат само някакви измислени лоши неща. В много страни това вече е признато като тежко психическо заболяване. В последната си фаза, в някой случай дори трудно обратимо. Има случай в Америка, когато син е застрелял баща си вследствие на този синдром. Това за мен също би трябвало да се признава като форма на психическо насилие на детето.
Дали борбата между двамата родители на кого да бъдат присъдени родителските права не трябва да бъде отчитана в съдебния процес. Юристите са категорични, че съдът трябва да вземе предвид това. Всички факти и обстоятелства, включително поведението на двамата родители спрямо децата, би трябвало да се отчита. Но когато едната страна приложи като доказателство съдебно решение, че е жертва на домашно насилие, това някакси натежава автоматично. Защото в повечето случаи дори не се обръща внимание точно за какво. Това би могло да бъде една обидна дума. Тя може да е подхвърлена и случайно. Но се приема, че е така. Насилие и толкова. Той е насилник, автоматично става лош. И по отношение на това, съжалявам, нали, че аз трябва да го кажа, но по отношение на това, че само мъжете могат да бъдат насилници, а жените априори се приемат за жертви, това е една дълбоко погрешна изходна позиция. Имаме равноправие, имаме равнопоставеност на страните в процеса, по принцип, независимо мъже или жени. Ми имали сме случаи на мъже, които наистина са жертва, включително на физическо насилие. Обикновено жените използват по-префинени така способи за насилие. Там е повече емоционалното. Нали, буквално се използват децата като оръжие. Нали, понеже знам, че него го боли, аз пък няма да му позволя да вижда децата. Това е масова практика, за съжаление. Но е имало случаи на тежки физически наранявания. Обезобразено лице от удар с връзка ключове. Дълбоки рани, дълбоки следи. Също така с щупена чаша. Нарязано лице от щупена чаша. Това е по силите на една жена. Но истината е това, което нали, каза и Карло, че мъжете като цяло се притесняват да водят такива дела, защото така, да кажем, мъжкото им самочувствие страда от това, че са допуснали да бъдат малтретирани от собствените си съпруги. Формите на психическо и емоционално насилие също трябва да бъдат забравени. Те са именно с цел да бъде прекъсната връзката на единия родител с децата. Необходимо е да бъдат прецизирани някои текстове, които сега затрудняват справедливото решаване на казуси, които касаят деца на разделени родители. Особено в случаите, когато единият от родителите иска да се снабди с ограничителна заповед срещу другия. Всички обаче са съгласни, че страдат децата. В закона за защита от домашното насилие и мислено за това да не се злоупотребява с закона, има в един от членовете записано, че не има възможност, когато има насилие, детето да бъде взето от един родител и да бъде дадено на другия родител. Тази точка не се прилага, когато има течащи дела за родителски права. Но това много лесно се заобикаля, като преди да се заведе дело за развод, се завежда дело за домашно насилие. Така че тази точка на практика е неработеща. Има много други способи, според мен, да се предотврати злоупотребата с закона, като на първо място, да кажем, се по закон първото заседание на съда трябва да бъде в рамките на един месец. До 24 часа може да бъде издадена тази заповед за предварителната заповед за защита. Резонно е, дори когато, особено когато става въпрос само за декларация, тази заповед да бъде издавана в срок един месец до първото заседание на съда. А вече оттам нататък съда, запознавайки се с доказателствата по делото, да преценява дали да я продължи или да не я продължава. Сега ограничителната заповед действа до приключване на производството. Така обаче бащата не може да види децата си. Има много решения, по които е признато, че отчуждаването на децата от страна на един родител към другия е нещо нередно. Даже по старите семейни кодекси и по съдебната практика това се приема за едно от основанията да се променят мерките по упражняване на родителските права. Имаме случаи явни на злоупотреба. Значи имаме един баща, който печели родителските права, защото на втора инстанция съда признава, че той е по-подходящия родител да отглежда, момчен в близо 12-13 годишно. Майката, като разбира това нещо, го обвинява в домашно насилие, използвайки за целта като свидетел първия си бивш съпруг.
на бащата му е отнето правото да си вижда детето, вече повече от 9 месеца може би не го е виждал. За негов късмет се оказва, че въпросният бивш съпруг е бил на работа през това време. И той ще успее да докаже, че има лъжесвидетелство, но това с нищо не помага на детето, защото докато текат тези дела, той така или иначе няма как да види детето. В една част от делата обаче все пак домашното насилие не се доказва. В същото време обаче вече са минали няколко месеца, дори година. Период, в който единият родител е лишен от възможността да вижда детето си. Детето вече е отчуждено от бащата, а той се оказва невинен. Говорим за масовия случай, нали по-малко са обратните. А тогава на какво се разчита? Че той няма да заведе дело за набедяване срещу съпругата си или бившата си. Макар че със самата декларация жертвата на насилие подписва, че ще бъде търсена отговорност, ако е излъгала за насилието. До сега не се е чувало някой да е бил подведен по този. Мисля, че беше член 313. 313 за документ или евентуално, нали, за, ако става въпрос за набедяване в престъпление, ако е, нали, по-сериозна телесна повреда за физическо насилие, говорим, няма такива случаи. Поне на нас не ни е известно да има такъв случай. Някой да е понесъл отговорността си за това, че е подписал декларация с неверно съдържание, представил я в съда и другия е бил осъден. Има още един голям проблем. Значи, домашното насилие не е само физическо. То може да бъде и психическо, емоционално, икономическо, сексуално и така нататък. Когато имаме много случаи на бащи, които са се опитвали да водят дела за психическо, емоционално насилие на децата си, и тези дела са отклонявани от съда. Съда приема, че понеже по-трудно да се докаже психическото насилие, са да приема, че няма насилие. А това да не с примерно 2 години да не даваш детето да вижда баща си, си е чиста проба в психическо насилие. Проблемите нямат как да бъдат решени от само себе си. Практиката показва отрицателна тенденция. И се надяваме с общи усилия да накараме институциите, от които това зависи, първо да видят проблема. Да видят проблема. Защото като че ли се приема, че ми върват се там някакви дела. Първа, трета, събота и неделя, от край време така върват нещата. Да стане ясно, че има много хора, които не са съгласни да бъдат третирани с режим едва ли не на лишени от свобода. И след като стане ясно, че това е един огромен проблем за обществото, който засяга много-много деца, най-вече деца, но защо да пренебрегваме и техните родители, тогава вече да се работи по конкретни текстове на законите. Конкретни промени там, където са наложителни и доколкото са наложителни. Може би не всичко от това, което ние предлагаме, ще бъде прието, но все пак всяка правна уредба, включително и в тези отношения, търпи едно усъвършенстване. И отново, нали, наблягам на това на съдебната практика, защото ще си позволя само 2-3 примера да дам. Имаме едни крайни решения, които са неприемливи от моя гледна точка. Включително да речем един родител, който има влязло в сила съдебно решение, опитва се да го осъществи по единствения законен способ с съдебен изпълнител. И заради това е осъден за домашно насилие. Друг, който отива със свидетел, нормално е, аз също ги съветвам да ходят със свидетели, защото ако отиде сам, ще бъде обвинен във всички земни грехове. Да отиде със свидетел. Факта, че бащата отива със свидетел, при това е собствената му сестра, която се явява леля на децата, това било форма на домашно насилие. Защото децата се разплакали, не искали да тръгнат. Ами няма да искат. След като две години им е било промивано съзнанието, че бащата е лош, че бащата не ги иска, че ако те отидат с него ще се случи нещо страшно. И тук наказваме невиновния родител, който има такова абсурдно поведение спрямо децата си, а този, който се опитва да възстанови нормалната човешка връзка баща-деца. Опасността от това върху детето да има психологически негативен резултат е много голяма. От друга страна, специалистите, които могат да установят това, са малко. По семейния кодекс, при съмнение за родителско отчуждение, задължително участието на експерт-психолог по делото. Така че това го има и сега, въпросът е колко често се прилага.